Този остров е изоставен от години, а легендите са гловещи. Разположен точно до залива на Неапол, изола де Гайола може да се похвали с зашеметяваща природа и частна вила. Но въпреки привлекателността си, островът е изоставен поради мрачната му история и необяснимите смъртни случаи. Някога са го използвали римляните, а по-късно е станал дом на отшелник, известен като магиосникът. След него друг човек закупил имота, построил въпросната вила, но преживял финансов крах. След него трети човек се опитал да се засели там, но лодката му се разбила, а тялото му така и не било намерено. Следващият бил убит и бил намерен за вид в Килим, а жена му се удавила скоро след това. Мултимилиардерът Джон Пол Гети в крайна сметка купил острова. Мафията отвлякла внука му и поискала милиони за връщането му. А последният собственик, Джан Паскуале Грапоне, се озовава в затвора поради дълг. Вие бихте ли живели там?